Велико Търново. Двамата състезатели са млади. Така. Предполагам, ти имаш някакви наблюдения над Стефан Кулов, понеже от Търново. Те идват да тренират с вас. Интересно, на двамата имам наблюдения. Андриан ще дърпа. Така ли? Се вижда и в позицията му. Но... Аз си мислех, че повече играе в кука отвътре. Има го и това като кос, но основното му движение е дърпане. Интересно. Като размери Андриан е така по-внушителен. Според мен трябва да търси каишка в тази ситуация. Това много е по-ниско. Да, разрив. 15 срещи ще видим днес, дами и господа. 15 супер матча. Експлозивен е Андриан, но според мен, ако Стефан успее да спре срещата, има шанс да я обърне. Не знам. Андриан мисля, че е малко по-опитният състезател. Стефан Пламен Димитров тук нещо се опитва да направи. Да, но нека да не забравяме да благодарим на WinBet и на Loco 96, най-вече на Пламен Димитров, без който това събитие нямаше да бъде възможно. Наистина хвърли доста усилия. Да, всеки момент. Много са. Мощен старт и да, през средата. Андриан го отнесе през средата. 1-0. Според теб искаш да кажеш, че трябва да се опита да го натисне повече отвътре и да го пречупи. Да, но трябва да наблегне на свиването с китката. Да. Така че да завърти дланта на... Така че да успее да завърти дланта на своя опонент. Разрив от сега се вижда. Стоп! За Анди няма значение с лошата по другия път, просто иска някой да го предизвика. Поздравления на Анди за победата. Следваща среща. Готов е за всеки. Нямам търпение за тази среща. Кирил Стърнийски, дясна ръка.